И какво става, хора? Аз съм Алекс Тим БТ. Тук с мен е Тони Стоян Геймър. Както винаги снимам с него, защото никой друг не иска. Садфейс. Заповядай това. Взимай. Ох, ще направи капан с него. Аз съм майстор на капаните. Аз съм с китмава по меч. И в този епизод ще играем Survival. И Тони, са ела с мене. Може ли? Чакай, ти ми каза, че искаш армор по, но чакай, сега ще ти дам. Имаш и крафтинг. Крафтинг няма тук. Има. Ела за малко, май. Да може да се използва. Маля, ние можем да си позволим и крафтинг. Не, Тони, ела. Айде да отиваме навънка, ние там ще намерим нещо. Да само да се стъпна до хома. Не помниш онзи, където видяхме Хилобрейн? Това още ли е наш хом? Не. Ма аз просто спомням. Аз няма къде да сетна хома. Хало. Hello, it's me, Димитри. Има ли тук някъде... всъщност да окопвам... Ето ти го крафтинга, ела. Ето ти го крафтинга. Е тука. Да. Сори. Ти нормален ли си? Застана пред мене. Бе, сега ще ти крафтна армор. Ще ти го крафтвам ти го. Заповядай. Мятай. Искаш армор? Толкова можем да си позволим. What? Бариер блокове. Когато се шегува с Алек. Здравей. Добре, да взимаме тук този чест. Харесва ли ти подарък ми? Имам и още един бонус. Леко бе! Добре, още два бонуса плюс удара. Заповядай. Дръж това. Мерси. Ето това е бонус за мен. Аз взех твоя бонус и ти взе моя. Добре, сега да излизам от тази дупка. Бе, няма ли... какво ще правим с Айвана, ехо? Айвана! Айран бе. Не помниш, че си бяхме базата от Айван. Ох, не, от Айрана... Да, мръдня ще го изкопам. Това е най-глупавата. Защо си харчи блоковете за това? Защото ти ми предложи. Кога знам ти го предлагал? Сега трябва да взема глупавия торч. Не мога. Май ще го взема. Отказвам се. Добре, сега може още да бариер блокове. Тони, сега ме следвай. Чакай бе, да си обавяме нещата. Аз ги обрах. Взел... Мъж и сега песа. Абе, тея блокове са по-скъпи от нас двамата. Струват повече от нас двамата. Така че трябва да ги пазиш. Трябва да ги пазим, те са по-скъпи от нас двамата. Ти го каза. Не аз. Ама не можеш да си позволим повече, чуваш ли? Идвай. Аз имам... Има недър за тази работа, идвай. Окей. Да, има недър. Вземи малко колко недър. Ама ми мързи да ходя чак до недъра, Еми така че няма да ходим до недъра. Колкото пъти влизам в недъра, толкова пъти умираме, айде. Не. Това е нещо... Нека сме те изколеста. Чакай, само да взема още едно нещо. Тук има... Тони, тук има равин. Така ли, не бях там. Не съм бил там. Били сме на 100%. Имам пътищата. Бе, използвам сарказъм. Мали. Окей. Птичка. Идвам. Крипър. Скелет. Гадни спомени. Тук беше първата ни място, където мярка. Тони! Май ще бъде втората. Мале, кой си бе? Спокой се, ти изяде ли си закуската?
Тони Стоян геймер. Алекс Тим БТ. Значи го, Дай ми Крипър, кипка. умирай! Умирай, Крипър! Умирай! Колко сърца дава? Колко сърца даваш, за да ми дадеш кирката? Аз вече ти ги дадох. Дай стис. Тъпа се. До после. Добре, че нямах ценни айтеми. Меч ти? Той не е умен. Ай, тъпа се. Айде да не се бием. Добре, а ти не ме бутай в лавата всеки път, когато играем тази игра. Аз не умея. Митко бомбата! Пише тук Митко бомбата, виж плюс Митко бомбата. Така ли? Да бе, виж в чата. Омъг! Митко бомбата. Митка бомбата. Аз си тъпа. Митко бомбата. Чакай, това е Митко. Това май е фейк. Фейк, не фейк. Аз правя. Името му не е фалшиво. Добре, ще видим, ако направил клип тук, на 100% ще се види. Аз стъпа. Warp Shop. Чакай да отида в шопа, пардон. Искаш ли да се пеем готин ком? Помниш го онзи идиот, как се казваш, само да му видя лицето. Марамиза. Марамиза. Абе да бе, той е на деня на книгата ни съсипан ни в кисна, щом се прибрахме. Само като го видях. Ние му уредихме целия хом и той я ни махна от Тереса. Затова ще бъдем в Тереса само на ние двамата. Защото един... знаеш какво раземеш от там? Колкото може... И нашите приятели от Тереала. В шопа няма нищо интересно. Виждам яки неща, ма сега няма да... Аз се намерих къде умря. Да, знам. Досетих се. Тони, къде си ходил при тази малка лавичка? Не ме питай, паднах. И не ме питай как толкова много разстояние паднах. Да взема ли Nether Star? Не. За какво ти е Nether Star? Ние бийка не ще правим, бе. Бийка не се прави 100 години. Не бе, шегувам се. Искаш ли ако забогатем някой ден, ако ни се усмихне късмета, да си я правим къщата от диаманти? Тъпа се, че тук ще преувеличи. Някой ден аз съм дал поне 100 диаманта в една къща, която ни махна. Не се шегувам. Не преувеличавам изобщо. До 4. Влязох в някакъв рез. Трябва да взема кирка. Добре, тъпа се ако може. Аз имам една дъма кирка, не енчантинг. Добре, може ли една кирка? Аз имам само една. И една енчантната, която е на 500 дурабилити силно. На по-малко от една четвърт. По-малко от една ресета. Приготвих се. Сложих си армара, меча, голдън. Имаш армар? Да. Добре, айде да отидем на спана и аз че хора до шопа, за да си купа някакъв армар. Аз съм на шопа. Значи стой там. Защото той армар, който ми даде, прилича много едно. Да ми... То си е, макар е. Да, то не и всеки казва, само дето не съм го боядисал. Къде си? Само толкова ти давам. Wardfold. Отивам на Wardfold да изпека малко прасет. Отивай. Щом живота ти... Добре, това беше зловеще, знам. Купих 2 честплейта, добре, че имам пари. Колко букути имам в мен. Човек, толкова ми трябва храна и казвам ти на тези бучета съм. Пап. Маля, аз едино да убивам всичко. Кой знае, че толкова могъщ този меч? Добре, аз отивам на спална, за да си енчантна. Дали на ютубърите дават мавапайте ми? Дано да ютубърите да дават мавапайте ми. Искаш още, имам още кожа, искаш и ти кафна още няколко армара. Не, вече аз имам. Аз имам, спокойно. По-лоше. Ледърите са най-добри.
Само един път да те ударят с дървена лопатка и умираш. Дървена лопатка. Само един път, нали? Дървена лопатка. Дървена лопатка. А как прозвуча просто... Авела ти дава. Аз умирам. Мали! Тони, аз знаеш ли, че съм хакер? Графиките не ми зареждат. Абе, казвам ти, как ще инсталирам хаките и ще използваме X-Ray. Не си шегувам. Ще бамната този сървър, ако си е с хакер. Е голяма работа. Ама аз няма да използвам хакове за PvP. Нали знаеш? X-Ray. Ох, този ли? X-Ray баци. Не бе, шегуваме се, разбира се. Къде е този enchanting table, бе? Може. Айде пак, може един X-Ray или Fight. Или Kill. Тони има един... Митко Какво е? бомбата! Това е Митко бомбата, наистина, Тони. Къде е? Е, тук на спауна има моторче. Айде бе, лами тачец. Между другото, лъчо ми се казва Митко. Аз го Метър. заснех, аз заснех Митко бомбата на клип. Браво, бе. Браво, бе. Как го казах? Ти къде си? Може го видео? Искам да видя митачец. Искам да се правя едно селфи с митака, може ли? Той къде е? На спаун. Бе, къде на спауна? Него го няма. Къде па го видя този бомбата? Видя ли Ето го? го. Да, има кола. Чакай се Това е снимам. мотор. Снимах се. Хай, Митко. Къде си, Тони, къде си? Ще му дам една голдънка. Тони, къде си, Тони, къде си? Дадох му полшанка и той ми шифна. Тони, къде си? Сета. Остави го, той си кара кола. Добре, а имаш ли enchanting table? Няма IT кит. Митко в бомбата няма ютубър кит. What? Що бе? Той е готин. Аз го видях. Да, и аз го видях, кара си количката. Warp enchant. О, виждаш един да парал на БГ. Аз видях един да нуп парал БГ. What? Хора, да ви кажа едно нещо. В следващия клип ще си правим къщата. Тони няма да ходи да събираш XP. Забравих да събираме XP-то, бе, вярно. Ако почнеш да събираш, ще те кля. Айде пак в недъра. Айде не. Айде. Чакай, някак хвърля на спална глави. Има ли някой скин? Имам Protection 1. Chestplate. Някак хвърля глави без скинчета. Това е тъпо. Ма браво на него. На кой? Искаш ли Diamond Chestplate? Хвърлих едно... За малко някой вземе легендарка. Аз имам две. Имам някакъв готин меч. Дъма меч. Браво, бе. Blast Имам Protection 2. И Protection. Имам насилният. Дайте ми в играта. Мъва по ода. Плюс. Аз си енчатна ми карчока. Хай Пиксел има един кит на име Мъва по плюс. Ранг. И аз го имам. Efficiency една кирка. Човек. Айде да правим нещо. Айде в другия епизод, защото мисля вече да го приключваме, защото вече 15 минути стана. Къде си, Тони? Изчакай. Добре. Добре, хора. Това мисля да е за това видео. Не забравяйте да ви хареса този клип, да се абонирате за мен. И да стушите лайк бутона. Аз бях Алекс TMBT. И... Чао!